Хитър Петър и куцото магаре. Беше края на лятото, когато жегата вече не пари така безмилостно, а вечерите започват да намирисват на зрели сливи, печени чушки и прясна слама. В село Лютиче житото беше изцяло увършано, хамбарите пълни догоре с тежко златно зърно, сеното грижливо прибрано под стрехите и хората за пръв път от дълги месеци на тежък полски труд имаха малко повече свободно време да седнат и да си поемат дъх. Слънцето се застояваше по-ниско над хоризонта, обливайки прашните сокаци в мека кехлибарена светлина. А където има свободно време, хладина и хора, събрани на раздумка на мегдана, там ще намериш хитър Петър, седнал спокойно на топлия объл камък до чешмата, с вярното си магаре Марко, вързано наблизо под дебелата сянка, и с онази негова характерна, закачлива и леко замислена усмивка, която винаги предвещаваше някаква наближаваща беля или кроящ се заговор за някого от местните големци. Марко беше магаре с истински характер, прочуто в три околии със своя инат и необикновена проницателност. Той изобщо не беше от онези кротки, с вечно наведени глави животни, дето търпеливо и примирено носят тежкия си товар, търпят към шика и мълчат до гроб. Не, Марко беше сив, силен, набит, с уши, големи и широки като две дървени лопати, и с поглед дълбок, умен и малко насмешлив, в който, ако го гледаш по-дълго време право в очите, ти се струваше, че вижда в теб неща, грехове и тайни мисли, които и ти сам не знаеш или се страхуваш да признаеш пред себе си. Реваше сравнително рядко, но когато го правеше, цялото село Лютиче трепереше и знаеше какво се случва. Котките веднага бягаха оплашени по покривите, кокошките се скупчваха с писък по дървените ясли, а баба Гена, най-глухата жена в Лютиче и жена на стария Цоньо Бакалина, често казваше, че и тя го чува как реве, и то чак в най-дълбокия си сън през 3 стени. Марко обичаше предимно 3 неща на този свят: сладките моркови от торбата на хитър Петър, хладната сянка под старата орехова дървесина пред къщата, имам по странно, но неоспоримо стечение на обстоятелствата, да слуша как неговият стопанин хитър Петър говори на хората. Винаги настройваше внимателно едното си ухо напред, кога стопанинът му разказваше нещо или се пазареше, и клатеше глава така разбрано и навреме, че хората понякога спираха насред сокака, кръстеха се и се чудеха дали това четириного животно не разбира човешките работи по-добре от самите тях. В онзи паметен, топъл, къснолетен ден хитър Петър седеше мирно до каменната чешма и бавно, упорито точеше малкото си сгъваемо ножче в едно гладко камъче, извадено от реката. Наоколо на хладина се бяха събрали няколко селяни, уморени от дневните грижи. Стоян Ковача с обгорени от огнището ръце, Гочо Чорапаря, който вечно търсеше къде има ефтиния, братята Тодор и Велчо Колинови, известни с къвгите си за межди, и дъвчеха мързеливо кой знае коя поредна тема за данъците и реколтата, когато изведнъж откъм главния сокак се зачу ясен, ритмичен тропот на скъпи, скърцащи чепици по сухия кълдъръм. «Иде, иде!» шепна бързо Гочо, намести кълпака си и се наниза по-близо до чучура на чешмата, за да има най-добрата гледка към сокака. Чорбаджи Ставри вървеше с онзи свой особен, добре познат на всички ход. Малко люлеещ се отляво надясно поради натежалото си шкембе, малко тържествен и бавен. Сякаш самата лютиченска земя имаше неизмерима чест и дълг да го носи върху гърба си. Коприненият му зун се дипляше наоколо и блестеше силно на залязващото слънце, златните пръстени по дебелите му пръсти също хвърляха искри при всяко махване с ръка. Подир него с наведена глава крачеше слугата му Мито, дребно, слабо и набито момче с вечно изплашени разширени очи и голяма плетена кошница в отрудените си ръце. Добър ден на честните и работни хора!» рече Чорбаджи Ставри с висок глас, дето ромолеше меко като липов мед, но в края винаги киселееше и миришеше на оцет. «Хубав ден, Петре! Хубав ден, хора селяни!» «Дал Бог добро, Чорбаджи!» рекоха селяните в хор, покланяйки се леко с кълпаци, а Стоян Ковача се наведе и прошепна тихо на ухото на брат си.
Щом е тъй сладък и меден в приказките, значи пак нещо иска да вземе. Петре, започна отдалеч чорбаджи Ставри, като се приближи бавно, подпря се на бастуна си с кокалена дръжка и хвърли уж случаен, но пресметлив поглед към вързания Марко. Чувам из селото от няколко дни, дето магарето ти нещо куцало и не било добре. Болен ли е Марко? Какво му е на хайванчето? Хитър, Петър вдигна спокойно очи от нощчето, прекара палец по острието, за да провери докъде е стигнало точенето, погледна за миг Марко, после премести погледа си и погледна право в очите чорбаджията. Марко, да куца! Кой ти каза това нещо, чорбаджи Ставри? На мен Марко нищо не ми е споменавал. Хората из махалата говорят, нали знаеш? Вредом се приказва. Казват някои, че десния преден крак бил лошо ударен или навехнат покрай камънаците. Питам те съвсем по-человечески, защото утре заран ми трябва спешно някакво яко животно за воденицата. Да занеса няколко чувала с тежко жито за мелене. Моята хубава кобила пък сега е на жребец. Не мога и не бива хич да я товаря с такава тежка работа. Ще ми го дадеш ли под наем, Марко, само за утрешния ден? Добре, ще ти платя за услугата, няма да те излъжа. 2 гроша давам за услугата. Селяните около чешмата се спогледаха с затаен дъх и почнаха да си намигат. 2 гроша беше смешна цена, която чорбаджи Ставри не плащаше дори за някое старо, полусляпо и едва кретащо работно магаре, камо ли за Марко юнака. Значи работата беше ясна. Чорбаджията е решил твърдо да плати колкото се може по-малко, скривайки истинските си намерения и ползвайки лъжа за болест. Хитър Петър се почеса бавно под топлия кълпак, па се усмихна под мустак. 2 гроша ли, чорбаджи, че то Марко изобщо не е болен? Марко си е здрав и прав като камък, дето е зазидан в чешмата. Дали куца? Не съм забелязал такова чудо, рече той и погледна магарето с такъв сериозен вид, сякаш му задаваше истински въпрос, на който чакаше отговор. Марко веднага вдигна едното си ухо нагоре, после завъртя и другото и заби големия си поглед право в дебелото лице на чорбаджи Ставри. Ти си груно не го гледаш както трябва и не му обръщаш внимание, рече чорбаджията с онова характерно за богаташите снисхождение, което толкова много дразнеше и вгорчаваше живота на бедните хора в Лютиче. Аз лично го видях с нощи на здрачаване покрай върбовия плет и животното видимо куцаше. Левия крак беше май, или десния. Куцаше, казвам ти, със сигурност куцаше. Очите ми не ме лъжат. Малко преди чорбаджията каза, че е десния, сега стана левия. Подхвана Стоян Ковача съвсем тихо под носа си и Гочо Чорапаря едва се задави от спотаен смях, та трябваше да се закашля силно, за да се прикрие. Хитър Петър стана бавно от камъка, изтупа прахта от старата си абичка, оправи пояса си и рече съвсем сериозно, без да му мигне окото. Харно, чорбаджи Ставри, ако толкова ти се струва, че има нещо гнило, ще го прегледаме тук пред всички. Но да знаеш едно от мен, Марко е животно с рядък характер и голяма гордост. Ако наистина е болен, ще откаже и един чувал да вдигне, камо ли да работи. Но ако се окаже, че е напълно здрав и прав, тогава аз за утрешния ден ще искам чисто 5 гроша, нито пара по-малко. Чорбаджи Ставри изпусна тежко въздух през носа си, пресви тънките си устни от яд, че цената скача, но в крайна сметка кимна важно с глава в знак на съгласие. В същия миг по сокъка се зачу странно, ритмично чукане на тежка дървена тояга по сухия кълдъръм и от ъгъла зад кафенето изплува силуетът на поп Димитраки. Беше забележително висок, слаб като вретено, облечен в дълго, широко черно расо, което обличаше всяко божие утро с таква огромна тържественост, сякаш се готвеше за Вселенския патриаршески събор в Цариград, а не за обикновен прашен ден сред селените в Лютиче. Брадата му, клинообразна, симетрично подстрижена, лъскава и обилно намазана с някакво ухаещо нещо, което миришеше отдалеч на байрово масло, беше неговата най-голяма земна гордост. Очите му бяха черни, остри, изключително подвижни и бързи като тези на сврака, която току-що е видяла някакво лъскаво стъкълце на пътя. Поп Димитраки беше грък по рождение, византиец по душа и лютиченц по невеоля.
Неговото образование и неговата личност хитро се кръстосваха, е дипломатическата изтънченост на Фанар, сладкодумието на базарджийска Смирна и онова дълбоко, непоклатимо вътрешно убеждение, че той е триш по-умен от всички останали наоколо и е дошъл в тази варварска, проста земя единствено за да просвещава и наставлява тези хора. О, какво виждат грешните ми очи на този Мегдан, рече той със силен глас, разперил широко ръце, сякаш ще благославя цялата околия. Добри хора, братия мои! И преди още някой да го е питал нещо или да го е поканил в разговора, той веднага се намеси с голяма важност. Чувам аз тук, Ставри, за магарето какво спорите. Аз самият, когато бях на времето в Цариград и служех в голямата църква, имах едно магаре за чудо и приказ. И да ти разправям, братко Петре, животното едва ли не танцуваше по улиците, толкова много хромаше горкото. Докато един ден не дойде мой близък познат лекар, учен мъж, и не сложи един специален, скъп мехлем с редки треви върху копитото. Поп Димитраки, прекъсна го съвсем тихо и кротко хитър Петър, без да вдига глас. Магарето ми си е съвсем добре. А ти, доколкото помня, в Цариград нямаше никаква магаре. Ти ми го каза това нещо сам, с твоята уста, миналата година по Коледа, кога пихме от чорбаджийското вино. Поп Димитраки се спря насред думата, намести сепнато расото си, изчерви се леко под брадата и изкашля важно, повяси светрилото, за да спечели време и рече: Аз тогава казах, че нямах магаре в самия Цариград, вътре в пределите на стените. Магарето ми беше в Галата. Предградие е това. Съвсем различно е нещо, братко. Вие тук тези градски работи не ги разбирате напълно. Гоччо Чорапаря се засмя толкова силно и звучно, че се сгъна на две от смях и трябваше бързо да се хване за студения каменен чучур на чешмата, за да не падне на кълдъръма. Тогас хитър Петър се обърна бавно към Марко, сложи кротко ръка на сивата му муцуна, поглади го и му рече тихо, почти шепнешком, но така пресметнато, че абсолютно всички наоколо да чуят всяка дума. Марко, чорбаджи Ставри казва, че куцаш. Вярно ли е? Марко го погледна с големите си очи, мръдна ушите си напред-назад, после бавно с невъзмутима тържественост вдигна десния си преден крак високо, поддържа го малко така във въздуха, по-късно, и стъпи обратно тежко, здраво и силно на земята. После изведнъж изрева толкова мощно и гръмогласно, че поп Димитраки от уплаха изпусна тежката си тояга на земята, а оплашеният слуга Мито бързо се скри целият зад плетената кошница. Ей, вижте ги! Смееха се Тодор и Велчо Колинови едновременно, сочейки с пръст. Самото магаре отговори. Чорбаджи Ставри обаче изобщо не се смя. Той стоеше неподвижно и трескаво мислеше. В онова тихо, едва забележимо мигане на малките му очички, скрити зад подпухналите от маз бузи, се въртяха сложни търговски сметки и планове. Ако хитър Петър наистина твърдо иска 5 гроша за един ден, той трябва бързо да намери някакъв хитър начин да намали тази цена и да излезе на печалба. И тогава в ума му изведнъж светна нова идея. Петре, добре, нека тогава не спорим повече за копитото на магарето ти, белки ме здраво. Аз имам друго, много по-добро предложение за теб. Предлагам ти следната хубава сделка. Ти ми даваш Марко за 3 дни наред, аз ти давам 3 гроша веднага и... Той се спря за миг, ухили се широко и лукаво. И ти подарявам онова старо яре от моя двор. Знаеш го добре, бялото. Добро яре е, стока е. Селяните веднага оживяха и почнаха да си шушукат оживено. Знаеха те много добре онова прочуто яре на чорбаджията. Беше толкова старо, клющаво и немощно, че когато духнеше по-силен есенен вятър от към Балкана, Стоян Ковача винаги казваше, че ще го отнесе в дерето заедно с изпопадалите сухи листа. Никакво месо нямаше по костите му, а кожата му висеше протрита и сива, като някоя забравена мокра кърпа на тел. Чорбаджи, обади се съвсем шепнешком Гочо на Стоян. Той иска да даде кокала за парче хляб. Тихо бе, да слушаме какво ще рече, отвърна бързо Стоян. Хитър Петър погледна ярето, не каза нищо веднага. Само се почеса бавно по врата, оправи бавно кълпака си. Хайде, чорбаджи,
рече той в края с благ глас. Приемам сделката ти, но имам само едно малко условие към теб. Аз ти давам Марко за 3 дни, ти ми даваш 3 гроша и ярето. Само дето ще го докарвам всяка вечер тук, на Мегдана, и ще казвам как е работил през денят. Да знае и селото, да няма скрито покрито. Чорбаджи Ставри се замисли за момент, поглади корема си. В какво ли можеше да бъде уловката тук? Не виждаше никаква опасност за джоба си. Затова бързо пое ръката на хитър Петър и я стисна силно пред свидетелите. На следващата сутрин потъмно, хитър Петър доведе Марко пред конака. Слугата Мито излезе уплашен, взе го за юздата, натовсри го с 2 огромни, тежки чувала по бока и двамата тръгнаха бавно към близката воденица. Марко на тръгване вървеше съвсем послушно и кротко, но скоро стана ясно, че те изобщо не стигнаха до воденицата по прекия и бърз път. Защото още по пътя се оказа, че Марко си има някои много интересни стари обичаи. Когато минаваше покрай нечия чужда градина и отдалеч виждаше зеленината на морковите, Марко спираше като закован и не мръдваше. Когато минаваше покрай някоя дълбока кална локва на пътя, той нарочно стъпваше вътре с 4 си крака и стоеше така с часове. Когато изпотеният Мито го дърпаше с все сила за въжето, Марко само го гледаше с онзи свой особен, тежък и дълбок поглед и не мръдваше нито на крачка. Чак след като горкият Мито коленичеше пред него в прахта, молеше му се със сълзи на очи, дърпаше го от всички възможни страни. Марко едва тогава благоволяваше и соизволяваше да продължи напред. До воденицата двамата стигнаха едва при вечер, вместо по обяд, както беше планът. Старият мелникар Добри ги изгледа на портата с голяма почуда и поклати глава. „Какво стана, Мито? Загубихте се ли?“ „Не питай!“ изхлипа отчаяно Мито, бърсейки под таси. „Животното е бяс, не е магаре!“ На Мегдана вечерта хитър Петър разказа всичко пред събраните в кръг хора. Гочо, Стоян, братята Колинови, бабите дошли за вода от чешмата. Всички слушаха с зяпнали уста и се смееха с глас. „Значи Марко обичал да стои в локви?“ питаше през смях баба Донка, подпряна на кобилицата си. „Обичал, бабо! Къде що видя локви, бабо Донке?“ отвърна уморено Мито, който тък му минаваше наблизо, все още с дебел слой засъхнала кал по скъсаните си цървули. Поп Димитраки, седнал малко настрани на столче, донесено лично от дякона на Атонския манастир, поклащаше глава с изключително важен и нравоучителен вид. „Животните, братия, имат своя логика. В Цариград!“ „Поп Димитраки, пак ли Цариград?“ рече Велчо. „Аз само казвам, братко, че и там магаретата имаха свой нрав. Особено гръцките…“ „Марко не е грък, отче Димитраки. Марко е юнак“, рече хитър Петър с усмивка. „Ами се държи като такъв“, избухна в смях Гочо и дори поп Димитраки не успя да не се ухили под мустак. Чорбаджи Ставри стоеше настрани, стиснал силно устни от яд. Той прати Мито с магарето още веднъж на следния ден. Пак се случи същото, голямо закъснение и ядове. На 3-я ден сутринта слугата Мито плачеше с глас още преди да е тръгнал и да е хванал въжето. „Чорбаджи, не мога повече. Магарето ми измъчи гърба и ме накара да стоя час до чешмата в горния край и ме нагледа с такъв поглед, дето и на сън го виждам.“ Чорбаджи Ставри заскърца силно с зъби от ярост, реши, че слугата му е некадърен и затова взе Марко лично за юздата на 4-я ден. Но когато пристъпи и погледна право в кафевите, спокойни и дълбоки очи на магарето, нещо вътре в чорбаджийската душа изведнъж се смали и оплаши. Марко бавно вдигна едното си ухо, после вдигна и другото. После изрева съвсем тихо, глухо, почти нежно. „Иди си при стопанина“, измърмори оплашено Чорбаджи Ставри, набързо пусна юздата от ръката си, обърна се и бързо влезе в големия си конак. А на Мегдана хитър. Петър прибираше ярето. Марко вървеше тържествено и гордо до него, вдигнал глава, а поп Димитраки вървеше подир тях с бавни крачки, давайки на висок глас своите нежелани, но безплатни съвети за правилното отглеждане и хранене на яретата. „С коприва, братко Петре! В Цариград яретата ядяха коприва и бяха здрави като волове.“
Добре, поп Димитраки, ти яде ли коприва? Аз? Попът изведнъж се сепна, спря се и вдигна тоягата си. Аз съм Божи човек, Петре, не ям коприва. А изглеждаш здрав, рече хитър Петър. Хората около тях, на събралите се селяни, се превиваха от смях. Жените от дворовете се протягаха над плетовете, за да видят какво става. Котките по покривите надигаха глава. Само Марко вървеше сериозно, с достоинство, сякаш знаеше, че цялото представление е негова заслуга. Когато стигнаха до малката Петровата портичка, хитър Петър се обърна към събраните хора. Слънцето залязваше зад Балкана, боядисвайки небето в мед и ръжда. Той оправи кълпака си, погледна Марко, после погледна хората. «Хора!» рече той тихо и ясно. Чорбаджи Ставри взе магарето ми, защото мислеше, че болното животно ще работи за по-малко. Искаше да спечели, като излъже, но болестта беше само в неговата глава. Там, където алчността ражда лъжи. Не мами животното, не мами човека, не мами Бога. Защото сега Марко е у дома, ярето е яло добре, а Чорбаджи Ставри стои в конака и се чуди как едно магаре го надхитри. Който иска да вземе повече, като дава по-малко, по-отете ще получи точно толкова, колкото е дал. Нищо. И замълча. Марко изрева. Кратко, дълбоко, одобрително. «Дори магарето е съгласно», рече Гочо. И така Чорбаджи Ставри дълго след това не се хвалеше с добри цени и алъшвериш. А ярето живя още 3 години, яде от крехката коприва, дето растеше зад черквата в Лютиче. Поп Димитраки гледаше ярето как заякваше и се чудеше дали и той да не почне да яде коприва. Поп Димитраки гледаше ярето как заякваше и се чудеше дали и той да не почне да яде коприва. После обаче се почесваше по намазаната брада, замахваше мързеливо с коприненото си ветрило, за да изпъди августовските мухи, па си казваше под мустак: «Абе, защо му е на духовно лице като мен да зоба зелена коприва като някое четириного? Господ е създал тревата за добитъка, а за нас, праведните пастири, е отредил крехкото мазно агнешко на чеверме. То хем е по-вкусно, хем по-приляга на санами». И като усетеше как устата му се напълва с слюнка при тази мисъл, бързо извърщаше поглед от Петровото яре и хващаше сокка право към чорбаджийските порти.